Днешната кратка история е за едни упорити костенурки. И тя се казва така. Упорити костенурки. Щом като се излюпи от яйцето си, бебето на морската костенурка трябва да се отправи на едно много дълго пътешествие. Майките костенурки снасят яйцата си в пясъка на брега. Когато се излюпят, бебетата костенурки изкачат от пясъка и се насочват обратно към океана. Пътят към водата е много труден, понеже морските костенурки нямат крака или пък стъпала. Те имат само малки плавници. За една току-що излюпила се костенурка, бебе, разхождането по плажа с малки плавници е трудно. Дори най-малката купчинка пясък изглежда като огромна планина. А представяте ли си как изглежда разбиващата се вълна на едно новородено морско костенурче, което е с големината едва на човешки палец? След като младото костенурче стигне океана, то трябва да плува дни наред, за да намери едно спокойно кълбо от водорасли, където да може да си почива и да расте силно. И това в случай, че не бъде изядено по пътя. Бог знае, че да си бебе костенурче е трудно. Ако костенурчето обаче е упорито, не се предава, то може да порасне и да живее на тихо заливче, похапвайки си водорасли и медузки. Бог знае, че да си човек може също да бъде трудно. Но ние трябва да продължаваме да се трудим упорито и да вярваме, че Бог иска да успеем. Бог никога няма да ни предаде. И Той не иска ние да се предаваме също. А сега да преговорим. Какво си спомняте от текста? Спомняте ли си, защо е толкова трудно на малкото костенурче да стигне до океана? Вие някога чувствали ли сте се, сякаш ще се предадете? Защо Бог иска от нас да работим упорито? И накрая ще завършим с един стих от 2 Коринтияни, 4 глава, 8 стих, където се казва: от всякъде сме притеснени, от беди, но не сме сломени. В безизходица сме, но не се предаваме и не се отказваме. Това беше поуката от днешната история. Надявам се да ви е харесала.